Йемен насърчава хората от цяла Европа и цял свят да я посещават и има улеснения за туристите, когато получават виза, когато се движат из Йемен и така нататък. Това е едно перо от националните приходи, защото мнозина туристи идват в Йемен и това помага на икономиката и на представянето и в света. И ако вие я посетите в бъдеще, ще видите, че Йемен е фантастична страна и ще разказвате на приятелите си за нея. Йемен се придържа към прилагане на облекчен визов режим за желаещите да посетят страната. Входна йеменска виза се издава след подаване на молба в йеменските дипломатически представителства в чужбина. Българските граждани могат да получат входна виза за посещение с цел туризъм на граничните пунктове на Йемен или на летището там. Туристическите визи са с валидност 1 месец. За работни визи се кандидатства в посолството на Йемен в София. Всички видове входни визи се издават с валидност 1 месец и могат да бъдат продължавани за период от 3 месеца до 1 година. Ако престоят на лицето е до 1 месец, не се изисква регистрация при пристигането в страната. Имате ли информация какъв е туристопотока в Йемен? Чува се за много атентати. Доколкото аз разполагам с информация, наистина и през последната 2008 година там имаше леко дестабилизиране на политическата ситуация. Това безспорно в която и страна да е, влияе върху интереса на туристите към страната. Определени райони на Йемен не са особено подходящи за туристите. В трудно достъпните планински и пустинни части, обществено-политическия живот се диктува от племенните структури, което прави тези райони опасни за преминаване без конвой от военни части. В същото време в Йемен има твърд контрол на службите за сигурност, въведени са и известни ограничения за носенето на оръжие в големите градове. Ръководството на страната полага усилия да развива сътрудничеството в областта на туризма и с България. Имаме ли двустранен туризъм? Има ли българи, които посещават страната ви и йеменци, които посещават България? Полагаме максимални усилия да развиваме сътрудничеството в тази област. За сега няма групи, които пътуват за Йемен или обратно от Йемен за България. Ще се организират дни на България в Йемен, тогава ще се пропагандира за туризма в двете страни. Полагаме усилия по време на организирането на дните на България в Йемен да вземат участие български ансамбли за народни танци, които да популяризират фолклора и туризма в България. Съдействаме и ансамбли от Йемен да вземат участие в вашите фолклорни фестивали, за да може да запознаем българите с йеменския туризъм и фолклор. Културните отношения между двете страни се основават на спогодби, подписани на времето по-отделно със Северен и Южен Йемен. Подписани са и протоколи за сътрудничество между съюзите на журналистите на двете страни, както и споразумения за взаимно признаване на дипломите, научните звания и степени. При очакваните посещения на българския заместник министър на външните работи Явор Куюмджиев в Йемен и на министъра на външните работи на Йемен у нас се предвижда подписване на ново споразумение в културната област. Обменът в тази сфера с Йемен през последните 10 години на практика е замразен, главно по финансови причини. В момента броят на обучаващите се у нас йеменски студенти и специализанти е едва около 30. Български граждани работят в Йемен в различни сектори, като здравеопазване, икономика, геоложко-проучвателни работи и други. Постоянно и продължително пребиваващите български граждани в Йемен варират между 120 и 150 души. Сред тях основната част са медицински кадри, определен брой технически кадри и български гражданки, сключили брак с йеменци, около 20 смесени брака. В предаването «Дипломатическите мисии» ви запознахме с икономическите отношения между Йемен и България. След период на известно затишие, сега се очаква раздвижване на бизнеса след подписването на споразумения за сътрудничество в различни области. Гледайте и следващите издания на «Дипломатическите мисии». Останете с EBF – бизнес телевизията на България.